Брат, здравейте хора, мен ме затвори полицая, защото карах с 200 км с на дядо Жигулито. Кажете нещо. Защо карахте 200 км? Аз съм Лало полицай на патрулно управление. Този полицай е много хитър. На кой казвате хитър? Сега ще бъдете задържан. Аз съм без това задържан. Само в районното и в килията. А сега отивате да такова Отиваме сега да заредим. и да купите вода, обещахте. Да. Вие стоите тук и не мърдайте, Добре, защото се обадя на колете. добре. Той е много смотан. Той не ме вижда. Хора, ете го. Той не то ме да не ни вижда. открадне колата. Той ще види. Как позна? Чакай хора за една вода. Тук на кола взема. Той сега не си вижда колата. Ей! Сега. Къде е колата? Върни ми си колата. Прошу думата, върни колата. Няма ти връщам. Върни колата. О, какво? Закъсах. Върни колата. Закъсах. Сега не. Сега ще му чупа колата. Този полицай е много бърз. Той може да се телепортира се иначе. Не бе, излезни. Само че сега да не му фане. Той как ще му фане? Той не мога да ме фане. Не мога да те хвана. Ти сега ще видиш като стигнеш до колата точка. Какво стана? Какво правите тука? Фак! Господине, дайте ми си. Господине, искам си колата медлено. Чакай да я чупа. Не! Ще чупа вашето. Тя сега вика, желате с мен. Елате с мен веднага. Чакайте да ви дам документите. Нищо няма да ви дам. Задържан сте. Ареста, спирайте. Няма да спра. Вие така. Закъсах. Закъсах. Той идва. Чао.